И здравейте всички, аз съм Песко и това е видео на Майнкрафт. Тук при мен е Алекс, ето го и него. Търкам батерията. Много малко батерия ли? Да. Колко процента? Не, 1000 имам. 1000! И така, вижте ме, аз късам пер, аз съм древен шибан, мравник. И това е моя мод и Алекс сигурно. Не, ще такива телефони там при англичаните има английски къмпинг! Виж къмпинг! Ето това е Алекс. Точно. Как го откри? Точно аз там аз съм. Там съм. Там беше. Не, аз съм там. Окей. Ей в последната къща. Тук има някакви къщички. Това са палатки. Да. Ама това има много неща там. Мраза пусни. Закон и то къмпинг. Какво? Тук има някаква къща на дърво. Нашата къща ще се изоставим. И се живее в къмпинг. Тук има някаква къщичка. Ела тук. Нали ходим на къмпинг? Да, тук. Уау, чест! Ръкам спати. Дей, че да пусне електрошок, базкам се. Ударен шок. Така, аз се връщам къщата да видите коя е тъпичка и готиничка. Ма че откъде намираш? Кое? Къщичката. Дървената. Да. Тъс нагоре. Да, ма че как е? На къпинга. На къпинга и са. И лели как също? Видя ли едно такова дърво? Такова видя ли го ето и дърво? Да, и. Качва се. Значи, чакай. Трябва да видиш едно такова дърво с стълби, качва се нагоре. И там само един чест има с някакви тъпи неща. Не знам за какво се подпалих. Вече се опалих. И после се изкачиш нагоре и след и надолу. От честа има някакви неща. Храна, туно, яйца. Да, тук аз. И само и ти срещам. Ма що трябва да се качим нагоре? Дирам. Ти поне ти искаш. Малко ще удръпна. Аз потърках малко батерията, сега да видим на колко е. Така храна, дя за 39. и